Доброволците бяха поставени в ситуация на силен земен трус с магнитуд 5,7, вследствие на който една от стените на Националния учебен център на БЧК се срутва и има пострадали. За пострадалите беше оказана първа до лекарска помощ, а за останалите участници в природното бедствие беше осигурена психологическа подкрепа. А кое е най-важното, което трябва да знаем при една такава бедствена ситуация, чуйте от самите доброволци. Първо бих казал да запазят спокойствие, да осъзнаят какво се случва, каква е ситуацията, да се погрижат собствената си безопасност и естествено да предприемат мерки като свързане с спешните екипи, телефон 112. И да изчакат помощ от компетентни лица, които могат да им помогнат. Как се запазва самообладание в една такава ситуация? Самообладанието е едно от най-важните неща. Това е първото нещо, което един човек, попаднал в епицентъра на събитията, трябва да се помъчи да запази. Без самообладанието, контрола и спокойствието, паниката, която обзема пострадалите, може да навреди доста повече, отколкото самото бедствие. Цялата организация на БМЧК има общо над 10 000 доброволци в цялата страна. Да бъдеш доброволец означава да имаш желанието, да имаш мотивацията да помагаш на хора. Да оказваш действия, които да облегчават тяхното състояние, страдание и също да подпомагаш техния процес на възстановяване след едно евентуално бедствие. Демонстрацията е част от национално обучение по първа до лекарска помощ, първа психологична помощ и психосоциална подкрепа на Българския младежки Червен кръст.